тук е твоя дом. Сърце ми трепна мали, душа ми трепна мали, в очи огън бе мали, дай ми го, дай ми го. Какво да очакваш в това видео? Как се подготвя жестов преводач за концерт? Самият концерт и бонус за теб ще те научим на една песен как да я правиш на жестов език. Притесняваш се? Аз съм супер притеснена, да, но знам, че когато се кача на сцената и почна да мисля за самия превод, ще изчезне притеснението. А я кажи на зрителите какво изпи преди репетицията. 200 мл мента глъки валериан. И имам още едно шише. А ти откъде знаеш жестов език? Аз съм Кода, т.е. дете на глухи родители и това е моя майчин език. Ето това е мама. Гордееш се с нея, нали? Да, гордея се с дъщеря си, че участва в това да превежда концерти. А това за първи път ли ти е да виждаш Биби да превежда някъде на събитие? Да, за първи път ме вижда. Няма търпение да ме види в 9 часа. Била ли си на концерт с жестов превод някога? Не, за първи път. Значи на теб ти е първия превод, това е първия превод на концерт и това е първия концерт с преводач. Ей! Много се радвам за теб, че за първи път ще гледаш Биби да превежда. Без грешка, нали? Не треперя. Няма. Ще ти вземем още един глух вариант. Аз искам ти кажа, че ти ще се справиш много си готино, много си як, ще се изкефат хората. Мона специално те е избрала тебе. Аз вярвам в тебе. Ти вярваш ли в тебе? 90%. Вярваш в себе си. Дай да те густи. Машина си. Браво. Имам изненада за тебе. Дадох я на майка ти скришно. Добре. Виж какво съм ти подготвил. Мона ми го даде специално. Да. Дай, сега ще го сложа и да си готова. Това да ти е аутфита, нали? Добре. Дай. Да. Брутално. Това също е пола от Мона, която беше така добра да ми помогне с голяма част от аутфита. Полата и това са така фолклорни елементи, както и плитката. Много исках да имам плитка. Така че сме готови общо взето. И дойде частта, в която ви обещах, че ще ви учим на жестов език. Всъщност почнаха да се събират хора, така че може би е добре направо от тях да почнем да учим. Може да ги научим на сила, защото в самото видео Мона говори на жестов език. Това е Биби. Тя Здравейте. днес ще превежда по-голямата част от концерта. Имаме за цел да учим хората в бар Петък на коя песен? На песента Сила. Първия жест кой е? Сила. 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 Така. След това може да ви покажем жеста за смела. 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 Добре. Съдба. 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 Айде да ги изпитаме. Как е силна? Как е съдба? Съдба, да. Аха! Кой ще пие, защото е... Добре. И как беше смела? Смела. Браво, бе! Смела. Ева, наши хора. Оп! Това е Румен, наш приятел, той е глух и искаме да му покажем 3 жеста, да видим дали ще ги познае. Ще ги познаеш ли? Ще ги познаеш? Първи жест. Съдба. Съдба. Втори. Сила. А то... Сила. И трети. Малко се затруди. Смел. Ти защо си тук? За да усетя музиката с жестов превод. С мен и с него. Защото харесва Биби, според мене. Харесваш я? Тя е хубава? Мен харесва! Аз ви изненадвам, съжалявам, че така ви влизаме рязко. Това е Биби. Здравейте! Аз съм Алекс. Ние двамата с нея сме жестови преводачи. Та искаме да ви научим на 3 жеста в ежедневието да използват. Първият жест, брат, е направи ми мусака. Направи. Все едно си хващаш един чук и един пирон. Направи и мусака. Мусака. Това е с М. М. Мусака. Добре. Направи му мусака. Къде? Къде? Купи ми цветя. И ще ти направя мусака. И ще ти направя Мусака. Те ни хванаха на къс паза, братко.
нещо много важно, което трябва да се казва. Обичам те. Обичам те на жестов език. Добре. Така. Обичам те. Идва от I, L, U. I love you. Това е I love you на жестов език, така че когато няма мусака, има любов, нали? Ява бе си. Тук на първия ред, точно до нас, са глухите хора. Ще гледат как превеждам, дай се надявам да си изкефят супер много. Виж колко много хора има! Здравейте, как сте? Такова съм да се разплача, но няма. Тази вечер с мен, тук отстрани на сцената, са представителите на Stray Sheep. Искам вашите аплодисменти наистина. Това са Биляна Николова, Биби, която ще бъде моят жестов преводач днес. И тук са нашата група от хора, които ще могат да се насладят на концерта благодарение на Биби. Тя май въобще не се притеснява. Тя... Гледай, чил. Ай! Няма притеснение, батко, тя е... Бро! Кажи, какво става? Как се чувстваш? Ами беше много яко. Изобщо нямаше нужда да се притеснява. Да, ти нямаше никакво притеснение. Да. Ти си танцуваше. Как е? Мама, я не питаме мама. Как е мама? Супер, доволна. Гордееш ли се? Да, много. Колко много? Дай да видим. От тук. От земята до небето. От земята до небето и обратно така. Аз се видях, ти плачеше, нали? Малко. Емоция. Много ми беше яко. Много. Дай. Браво, ви благодаря. И аз ти благодаря. Каква е Монче, как се чувстваш след превода? Я кажи. Ами, чувствам се велико наистина, защото това е най-спътната мечта. Биби, и любов за теб. Благодаря, че направихте това нещо реалност и че заедно спътнахме тази мечта наистина. Велико е чувството, защото музиката е достъпна за всички наистина. Благодарение на тебе. Много плачеш. Много плача. Беше наистина много яко и много зареждащо. Ще правим още много концерти, нали? Да. Искам да им благодаря на всички глухи хора. Благодаря. На всички чуващи хора също да благодарим, нали? Да. Те също научиха някакви жестове. И аз искам да благодаря на вас, на Stray Sheep, защото наистина без вас аз не виждам как това нещо може да се. Ама наистина. Елате, господине. Господин режисьора. Ето го, господин режисьора. Част от Stray Sheep Това са екипа. виновниците, да. Поне един човек да реши да се запише на курс, защото дори един човек да е, пак е нещо. Ами, ако сте търсили някакъв знак от съдбата, да се запишете на курс, може би, Това вероятно... е вашия знак. Харесайте това видео, последвайте ни, ще качваме все повече и повече видеа и Биби ще участва в тях. Чао! Чао!